Настанете се удобно, защото започваме. Като кратко въведение да ви кажа какво всъщност представляват мускулоскелетните смущения. Дълго време бяха само като увреждания, но се оказа, че под смущения се включва доста сериозен диапазон от проблеми, които възникват основно с мускулоскелетната система. Като в тази група се включват както обикновения дискомфорт, минаваме през болката, проблеми с нервната система, свързани с изтърпвания, мръвучкания, проблем с старите, с сухожилията, т.е. както са залавните места на мускулите, така и с самите стави, които най-често реагират чрез оттичане. Рисковите фактори за мускулно-скелетните смущения, колеги, повечето от вас ги познават. Тук така са систематизирани в вид на така, 4 основни групи, като естествено една от водещите е всъщност физическия рисков фактор, който е свързан както с сила, така и с неправилна полза, с тежки товари, с повтарящи се движения, било то с товар или без товар. Вторите две групи, психосоциалните и организационните фактори, сами по себе си предизвикват един крайен ефект, наречен стрес. Стресът е с доказана пряка връзка като рисков фактор за появата на мускулоскелетните смущения. Простата причина, че представете си, е така както сте си седнали, как изведнъж звънва телефона или се появява някакво неприятно съобщение в имейл или на екрана и как мускулоскелетната система, по-скоро мускулатурата само се стяга, за да посрещне предизвикателството. И именно резултатът от това стягане е, че след това ние не успяваме да разпуснем достатъчно. Иначе сами по себе си психосоциалните фактори са всичко, което може да се сетите като въздействие върху психиката, контакти с хора, задачи, липса на контрол, липса на достатъчно време или пък време за почивка, прекалено дълги работни часове, сменен режим на работа. Организационните са свързани по-точно повече с тази гледна точка, а именно за начина, по който е организирана работата, особено когато говорим за работа, която изисква много бързо да се свършат някои неща, няма достатъчно паузи. Много често, така класически пример за организация, така наречената верна работа, особено когато пък притежава елемента както на натоварване, така и на липса на съдържание, на богато съдържание. Не трябва да пренебрегваме индивидуалните характеристики, колеги, на всеки един работещ, свързани от една страна с пола, примерно за това, че мъжката мускулна система е пригодена да понася повече тежест за разлика от женската. Самата визуализация на тялото и мускулната маса, развитието на мускулната маса и всичко, което може да се сетите като персонални характеристики за изпълнение на дадена работа. След което, когато говорим вече за хронификация, т.е. за продължаващо мускулно-скелетно смущение, е прият период, който е разположен в 12 седмици. Т.е. 12 седмици, повече от 12 седмици, ако продължи дадено мускулно-скелетно смущение, можем да приемем, че то се превърне в хронично. И в резултат на европейското проучване, което е направено и адресирано към оплаквания от мускулно-скелетни смущения, се оказва, че в европейски мащаб всеки четвърти работещ се оплаква, че страда от хронични мускулно-скелетни увреждания. Тоест смущението вече е станало увреждане. Хронично. Виждате, че този параметър изобщо не е нисък и така дава доста сериозна информация, по-скоро насочва сериозно вниманието към този проблем. Когато имаме
мускулно-скелетни смущения, колкото по-рано, толкова по-добре. С една малка оговорка, колеги, че тук не става въпрос колкото по-рано да стъпи смущението, а става въпрос, че колкото по-рано успеем да му обърнем внимание, за да предприемем ранни действия, толкова вероятността мускулно-скелетното смущение да хронифицирам е малка. Т.е. да ни превърне в хора с трайна болка или с трайна липса на определена характеристика на дадено движение. И трите елемента, които така са скрити в колкото по-рано, толкова по-добре, е, че под скриването на проблем имаме предвид, че много често ние приемаме, това се чисто човешко, че два варианта или че болката ще отмине от само себе си, и по-лошия вариант е, че ако имаме проблем, то това е някакъв етикет, който сме се залепили тук на челото, и резултатът е, че ще се го носим цял живот. Скриването е пряко свързано с липсата на споделяне. Най-вече първо трябва да го споделим с себе си, т.е. да признаем пред себе си, че имаме даден физически проблем, и след това да го споделим, в случай когато става въпрос за работното място, да го споделим с колеги, да го споделим с ръководители, защото това пък ще доведе до ранното предприемане на действия, които ще решат проблема по начин, по който да бъде най-добър за човека, който го има. И първата група, рисковите фактори от групата на физическите, са продължителната стояща работна поза. Като тук обръщаме внимание на правостоящата работна поза, която е свързана повече, колеги, с така нареченото статично натоварване. Тоест в тази поза, в която нямаме голям диапазон от движения с долните крайници. Тоест движението в долните крайници е ограничено до една зона, ако можем да се представим като кръг, до 1 метър в радиус. Тоест максимум от центъра, където сме застанали, това е единственото движение, което ние извършваме с долни крайници. И пак в това европейско проучване 28,4% от българските работещи споделят и приемат всъщност, че работят предимно правилно. Какво е характерното за тази поза като последствия? Естествено, болките и оплакванията в долните крайници, като по долни крайници включваме от тазобедрена става, т.е. бедрата, коленете, пръстите, гледаните и хотилата. Нещо по-интересно, че правостоящата работна поза е свързана с поява на болки в кръста. Вижте как сме го написали тук, долната част на гръбнака. На практика това е кръста, като обръщам внимание, колеги, че кръст е там, където се поставя колана на панталоните. Говорим класическото поставяне място на колана, а не модерното, което слиза под двете кости на таза. Но по-интересното, колеги, че освен проблемите с болки в мускулатурата и скелетната част на тялото, резултатът от продължителна правостояща работна поза, и то тази, която е по-статична, е свързана както с поява на обща умора, така и с вероятността да се появят разширени вени. А разширените вени сами по себе си водят до последващ резултат, свързан както с недобро прибиране на лимфата и на кръвта, така и с проблеми в сърдечно-съдовата система, най-вече с появата на високо кръвно налягане. И не на последно място, продължителната правостояща поза крие много проблеми при бременност. Тези проблеми, виждате, когато са свързани, че са свързани с проблеми в кръвообращението, а това води до проблеми с плода при бременност. Плода може да страда от недобро хранене, което в резултат води до или ниски килограми, т.е. под нормено тегло на бебето, и някои други проблеми. Добрите практики, свързани с продължителната правостояща работна поза, естествено са свързани както с организационни мерки, така и с осигуряване на, например, на стол. Виждате тук долу тясно на картинката, така наречения стоящо-седящ стол или sit-standing, която осигурява стояща работна поза, най-вече, за да така намали опакванията в областта на кръста. Защото когато имаме продължителна статична работна поза, правостояща,
проблема се задвижва по веригата към позните мускули, тези, които са в кръста. И искам да ви кажа, че болката понякога може да се появи много бързо и да бъде много продължителна. Следващият начин, по който можем да намалим неприятните ефекти от правостоящата поза, е да осигурим достатъчно място за стъпалата и краката. Това си е основен ергономичен принцип, защото не знам дали виждате добре на картинката тук долу, ако няма място за стъпалата, т.е. да се вкарат ходилата поне на 10-15 см под нивото на работещата, на повърхността, в която се работи, резултатът ще рефлектира в така наклон на цялото тяло напред или още по-неприятното, не само наклон, а и изгърване, колеги, както в областта на кръста, така и в областта на раменете, за да можем да приближим тялото към работната повърхност. Естествено, че е свързано и допълнително с достатъчната или подходящата височина на работната повърхност. Предполагам, че знаете, ако не се досещате, че когато имаме финна манипулативна дейност, работната повърхност трябва да е по-високо, за да приближим предмета или обекта на дейността към очите, а когато имаме по-големи обекти, в които работим и прилагане на по-голяма сила, работната повърхност трябва да е под нивото на ханша, за да има тялото достатъчно сила да я приложи. И нещо важно, специално за бременни работнички, при които се налага да работят в продължителна простояща работна поза, така една съвсем провизорна препоръка, че след 20-та лунарна седмица максималната продължителност общо, сумарно в работния ден, не говоря за последователност от 2 часа, трябва да бъде не повече от 2 часа и съответно от 300-та седмица нататък максимум до 1 час на ден, ако обръщам внимание, не сумарно, а не последователно този 1 час на ден да работи предстояща, а общото време, в което ползата е предстояща, да не надвишава 1 час. Персонализирани добри практики. Естествено, когато ограничението на движението е в рамките на метър, едно от добрите решения са така наречените противоморни постелки или антипатик пакс, които се поставят, могат да бъдат в различен размер. Това е в резултат на тяхната изработка, е в резултат на хикума, която поема, амортисира буквално тежестта на тялото. Когато обаче правостоящата поза е свързана с поставяне на различни места на работещия, тогава добро решение, подходящото решение са така наречените противоуморни стелки. Те са изработени вече в много модерни варианти, във вид на, ако щете, мемори пяна, на гелове, които се поставят, за да амортисира тежестта на тялото. И нещо много важно, тук наличието на стелката на така наречената опора на слога, на големия слог на стъпалото. Втори вариант, това са така наречените, в кавички слагам подкрепящи чорапи. Това не е точно чорапи, ами на глезенки, които хващат ходилото и част от глезена, което характерното за тях, че те са изработени от малко по-престегната тъкан, определена изработка, която осигурява де-факто подкрепа в тази част на натоварената, която поема удара, в стъпалото. Даже самата пета е изработена от малко по-плътен материал, който допринася за доброто усещане на ходилата и глезените. И третия вариант, който искам да го обърна внимание, че си може да се приложи единствено и само ако имаме медицинско предписание, т.е. трябва да сме се консултирали с специалист лекар. Това са така наречените компресионни чорапи. Защо казвам, че трябва да има консултация с лекар? Защото чорапите са в много-много различни варианти, с различна степен на пристягане на пръстите и са свързани с състоянието, в което се намират вените на краката. Така наречените разширени вени. Ето защо споделям го като добра практика, но отново обръщам внимание, че в никакъв случай не трябва да ги прилагаме самостоятелно, т.е. без никаква препоръка и никаква причина. Какво можем да направим за себе си? Докато сме в тази работна поза, естествено, че трябва да променяме позата, дори когато стоим на едно място. Варианти
за преместване на, на тялото са манички стъпчици, които, образно казано, мога да, да ви ги определя като танцуване зад място, където работите. Това е добра практика, която прилагат крупиетата в казината и те се наричат танцуване зад масата. Което не означава, че само те могат да го правят. Много помага това движение или преместването на тежестта от един крак на друг на превенция, превентира появата на разширени вени. Защото разширените вени какво представляват всъщност, колеги? Разширените вени представляват вени, които задържат прекалено много течност в себе си, а това е благодарение на липсата на мускулна активност в краката, поради предстоящата работна поза. Липсата на тази мускулна активност не може да помогне за придвижването на кръвта и връщането обратно към сърцето и в резултат на което вените се разширяват. Нещо много важно, което ми трябва да, ако имате желание, естествено, запомните, че на всеки 15 минути трябва да свикнете да правите по 3 сгъвания в всяко коляно, т.е. ляво и дясно, за да облегчи напрежението в коляна на става. Естествено, крати, под крати не сме разбираме крати, не повече от половин минута почивки за разтягане. И нещо много важно. Знам колко заболява краката, знам колко заболява кръста, когато се стои продължително на едно място прав, но в никакъв случай не трябва да заменим стоението с продължително седение. Тоест, от болка да решим, че трябва да седнем и повече да не станем, докато не свършим почивката. Напротив, трябва да обърнем малко движение, внимание на движението. Втората работна поза, която отново е свързана с проблеми в мускулно-скелетните смущения, е продължителната седяща работна поза. Последствията, колеги, от тази работна поза, в един прекрасен момент могат да се окажат и могат да се оказват значително по-неприятни. Защото естествено, отново имаме болки. Къде са болките, колеги? Болките са отново в краката, в кръста, разширяваме към раменния пояс и кръта. Болки могат да се появят и в самите рамени стави, т.е. тя остават в цялата структура, която се изгражда. Болки могат да се появят в пръстите, ръцете и кистите. Болки могат да се появят в лакът. Т.е. виждате, нито една част от мускулно-скелетната система не е пощадената. Не е пощадена. Следващата група заболявания, то даже не е група, то е едно заболяване, което е пряко свързано с сегашната работна поза, на практика е небезизвестния диабет тип 2, колеги. Това е така, защото диабетът е така, свързан с липсата на движение. А движението се осъществява в коя част в нашето тяло? Това е мускулно-скелетната система, т.е. мускулите са тези, които се движат. Защо е толкова важно тяхното движение? Защото те са един от най-големите консуматори на кръвна захар, а когато няма консумация на кръвна захар, естествено, че започва да става цялото тяло, а появява се така наречената инсулинова резистентност, която е на една крачка от периода на диабет тип 2. Третата група заболявания отново сърдечно-съдовите, които са свързани не само с появата на проблеми в кръвообращението, отново поради липса на мускулно движение, а поради факта, че липсата на мускулна активност води до увеличаване на нивата на лошия холестерол и намаляване на нивата на добрия холестерол. А добрия холестерол е този, който помага усвояването на холестерол, след като клетките си взели каквото трябва от него, за да повърне в черния дроб да се преработва. В резултат на което то остава да се полира в кръвта, става причина за натрупване на холестероловите плаки и всички последващи ефекти от липсата на движението. И съответно, доказана връзка има продължително сегаща работна поза с появата на някои видове рак, рак на дебелото черво, което е пряка връзка с това, че седим, и рак на гърдата при жените, което е доста интересен феномен, който се получава поради липсата на движение. След което всички тези неща с
всъщност е причина за поява на канцерогенна смърт. Тоест по-рано умираме и което е по-важно, канцерогенно с болка. Естествено, когато имаме продължителна следяща работна болка, отново обръщаме внимание на движението. Като тук движението е свързано както с елементите на класическото движение, т.е. спътване на определени мускулни групи, така и с движението, наречено разтягане. Разтягане по време на срещи, принтерите и поведенията да се изведат по по-щата на седина места в работното място, подходящи места за упражнения, движещи стационарни телефони, които много са свързани с възможността човек да говори, да телефона да може да се разхожда буквално, да движи тялото и най-вече краката. Отивайте до офиса на колегите си вместо да си говорите по телефона. Мобилният телефон, да услугите по същия начин, да говорите се възползвайте, за да ходите. Потърнете малко по-далеч от себе си, за да се наложи да станете и да направите няколко крачки. Използвайте стълбите между асансьорите. Активни почивки да бъдат активни, а не пасивни. И нещо интересно, динамично сидение по време на работа, т.е. променяйте работната полза дори на стола. А останалите елементи, които са свързани с, бих казала, не само лечението, но и превенцията на мускулно-скелетните заболявания, свързани с движението. Това е новата панацея, че има рекордна. Виждате, има ли движение? Няма нито един от проблемите, с които си говорихме. Остава само едно нещо. Ако смятате това видео за полезно, всяка седмица ние започнахме да качваме нови видеа, кратки или по-дълги, зависимост от темата, по която говорим, с която вие можете да придобивате нови знания, за да сте сигурни, че ще научите за новото ни видео. Е достатъчно да се абонирате за нашия канал. А ако пък ви е харесало това, което сега виждате, пък чукнете и един лайк, както се казва, така че да стигне до повече хора това, което ние правим. Разбира се, ако имате въпрос, коментари, това, което казах, ако нещо не ви е станало ясно, заповядайте в коментарите към това видео, задавайте вашите въпроси, отговаряме на всеки един, ако знаем, отговаряме, ако не знаем, научаваме го и пак отговаряме.